Леко ми пази и стискаю си, захапи ги. Горя ти къщата, от мене клечката, дали добре ти отмъщава? Коя е лесната, настъпи грешната, ще ти се връща още и още. Като те почна първо отдясно и с атака след това отляво, като ти вкарам от любовта си, ще се опомниш ли къде си? Ще викам помощ, този мъж е луд и не тръгва. Помощ, помогнете. Да те прегази ли с колата, за да я видиш по-добре? Дигни ми, чуй, имаме ли връзка с теб сега? Или се разпадна внезапно тя? Ти дали ме чу, няма да съм с друг. Чуй, тук ли си още? Чуй, имаме ли връзка с теб сега? Или се разпадна внезапно тя? Гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, стигам те, ето ме и аз съм тук. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. По дяволите обичам тебе, умира ми се. Хабиби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пиян през нощта, защото аз да. За лудница съм, на дъното съм, за никъде съм. Има ли в менюто ви водка с отека? Война ми дайте за нехова сметка. Всичко изхарчиха, знай цената. Не беше безплатна дори и тъгата. Батканги! Няма минута! Отвори бе! Батканги! Няма минута! Батканги за душата!